Батко, стига. Защо пиеш? Защо си тъжен? Умреш от жизни, вели. Приятели, жени, всичко е било време. Знаеш ли? Всичко е лъжа. Да поне имаш семейство. И семейство няма вече. И семейство няма. Много мъки преживя, много истини видях. И за всичко, което аз разбрах, цената си с моите сълзи плати.